Уважаеми зрители на телевизия Алфа, започваме и с първа тема за днешното издание на Добро утро, българи. Ще потърсим относно това доколко моделът за ромската интеграция у нас беше успешен. Моето категорично мнение, разбира се, че не, той не беше успешен. Милиарди изтекоха в така наречени програми за ромска интеграция. За съжаление обаче проблемите остават. Темата е обширна, темата е дълга, тя засяга много сфери на националната ни сигурност, а стоялото при мен за гост съм поканил Симеон Иванов, той е секретар на Института за изучаване на тероризма и сигурността. Добро утро. Добро утро. Разбира се, повод с вас, господин Иванов, да говорим по тази тема е поредните безчинства от страна на конкретно на хора от този етнос. Как се развива ситуацията до този момент? По нищо непринуден скандал, стига до сбиване. Съответно, жестоко пребите български военен, командос. Слава Богу, неговото здраве се възстановява. Човека претърпя няколко операции. Малолетни са, единията не са малолетни, непълнолетни са, единията 17, другата на 21 годишна възраст. Сценарият е един и същ. Живеят в гето, в незаконна постройка, неграмотни, безработни. Той няма как да бъде и друг. Той няма как да бъде и друг, след като обществото в България се деструктурира по този начин. Значи, ние имаме тежка форма на деструктивност в обществото, която обслужва политически кръгове. Господин Сидеров дълго време говореше по този въпрос, но от това останахме само на ниво разговори, тъй като и предупреждения, тъй като прекалено много икономически интереси, политически интереси се събират в ромския въпрос. Първо, нашите управляващи не са на нивото на дебата. Второ, не са на нивото на проблематиката въобще. Аз нямам предвид партия ГЕРБ и сегашното правителство, имам предвид последните 30 години. Да. Деструктурирането на обществото, отделянето на малцинствени групи по този начин, вън от трудови навици, вън от участие в производството на някакъв капитал национален, и превръщането им в политически капитал дълго време доведе до премина през етапа на маргинализиране и доведе до превръщането им в една размножаваща се протоплазма, която обаче няма никакъв, първо няма никакъв интелектуален потенциал, за съжаление. Второ, някои хора си помислиха, че като създадат ромски лидери и ромски капиталисти, защото има и такива, ромски капиталисти, ще успеят да вдигнат нивото на, или да контролират по-скоро, през наркотици, влияние и друг така бизнес. Всъщност един от основните инкубатори на престъпност е именно гетата в България. Но това сякаш само ние си го приказваме и си го знаем, но реално действията са съвсем различни. Тя не е най-опасната престъпност. Разбира се, че не е най-опасната престъпност, но е друга. Най-опасната престъпност е икономическата престъпност, която поражда тази престъпност. Защото тя залага в обществото създаването на гета. Тоест, тази голямата престъпност, която ние наричаме политическа престъпност, която реши изведнъж, че като се имплантира в Европейския съюз и успее да открадне стотина милиарда, ще защити само своите лични интереси, а пък долу какво ще стане, не е чак толкова важно. На тях им трябват избиратели и те си ги получиха. Не е тайна, че всяка голяма партия в последните години ходеше и купуваше ромските гласове. Аз съм го показвал в телевизията, как фалшиви, абсолютно фалшиви изборни протоколи възпроизвеждат съответно и фалшиви кметове. Да. Фалшиви депутати. Няма как един депутат с 70 избиратели от ДПС изведнъж да стане депутат, но това е факт. Има такива случаи, безспорно, да. Да. И те са показани пред обществеността. Проблема на нашето общество вече е, че съпротивителните сили са смазани до там, че популацията на българските граждани вече е навън. Тоест на тези, които биха могли да принудят политиците да свършат нещо. Останаха малко хора, възрастни хора, които нямат тези сили, нямат и психологическата нагласа да извършат вече тези промени, защото са на възраст. Работоспособното население на България навън
Всички приказки ще им повдигнем на останалите в България някакси нивото на грамотност и по този начин ще успеем да ги вкараме в гражданския оборот и обществения оборот, се оказаха, разбира се, глупост. Защо образованието не е ли един от начините именно тези хора да се впишат в обществото? Когато това се прави. Когато това се прави на хартия. Едно от циничните неща в образованието, че парите следват ученика. Да. Ние имаме деца, които са 9-ти, 10-ти клас, които не могат да четат, да пишат, да смятат елементарно. Най-смешното е, че те даже не ходят на училище, но се водят. Завършили средно образование. Да. И после чудим и тия хора, що карат със 150 на червено. Те не различават функционално неграмотни са, за да могат да участват в гражданския оборот активно. Да не говорим за останалото, което се тиражира в обществото. Най-важното е да имаш скъпа кола, най-важното е да имаш силиконка, най-важното е да изглеждаш по определен начин и това постепенно... Това е защото материалното наделя над духовното, но това е проблем на цялото ни общество. Разбира се, но в онази част, която е деструктурирана от българския език даже, това се забелязва най-страшно. Тези хора нямат понятие къде се намират. Те даже не се интересуват къде се намират. Ромското общество 30 години живее вън от държавата. Вън от обществото и не се интересува. То стана с външно коемно храносмилане на това, което му се поднесе, а не това, което произведе. Защото ние му го поднасяме. Защото ние го позволяваме и го поднасяме. Политиците го правят. А тези политици са биват избрани от нас, в крайна сметка. Аз имам дълбоки съмнение, че в България някого избира. Но това е една друга тема. Това е друга тема и поне може да говорим. Защото ако сметнем какви хора, колко време и колко дълго време, с какъв морал са в обществото, трябва да погледнем рейтинга на Народното събрание. Защо и казвам, че нещата тръгват от там. Когато председателят на Народното събрание не може да направи разлика между Пекин и... Аз се извинявам, че давам такъв пример, но това е вече... Какво очакваме надолу в ромското население да бъде? Ако там на това ниво нещата са страшни, защото това е трагично. Това може да докара дипломатически скандал. Нали не разбирате, че такава държава не се взема на сериозно? Какво означава интеграция? Бихте ли ни обяснили, господин Иванов, какво означава интеграция? Участване в обществото посредством... трудовия процес, посредством уважение към закона и най-вече уважение и по-скоро произвеждане на блага и неговото постепенно навлизане в съзнанието, че те принадлежат към българската общност. Аз ще се спра на една част. Те не принадлежат в момента към българската общност. Няколко пъти, господин Иванов, повторихте трудов процес. Както така на мен, аз съм сигурен така и на вас, вашите деца, те работят, обаче не държавата им е създава това чувство за трудов процес. Вие, семейството, както на мен, моето семейство, така както вие на вашите деца, вие сте създали това чувство, че трябва да са пълноценни граждани. Не идва ли проблеми от самото семейство? Не само от самото семейство. Семейство беше деструктурирано също. Да не забравяме какво се случи с нашето семейство, с нашите християнски ценности, изконните. Стой, папа, каним тука. Който защитава хомосексуализма? Който защитава джендърството? Какво правим ние там? Господин Иванов, по време на социализма много са по-дълбоки нещата, казват, че проблема с ромите е бил до известна степен решен. Беше? Защо това поколение на тези хора, които са успели до известна степен да се интегрират, да влязат в трудовия процес, защо тяхното поколение не продължи тази традиция? Значи тогава обществото успяваше чрез армията, чрез строителни войски, чрез други програми и чрез един сериозен контрол по системата на Дзержински, който не иска, ще го принудим, който не може, ще го научим, да ги имплантира с тежък натиск и да погаси обичайното право в тях. Че ни докарахме мешерето на положение, на което то да замести съдебната власт в България. Да. Няма държава, в която да има две съдебни власти. А ние вече имаме трета. Няма как това да стане.
Да не говорим, че допуснахме организации, които нямат нищо общо с българската действителност и те защитават някакви измислени граждански и обществени права, а всъщност всичко става на базата на доброто старо плащане. Няма по друг начин, който да си изкарват хляба и те го правят идеално. Говоря за една група сурусоиди, които знаем. Така че много са по-дълбоки нещата в ромската общност, отколкото ние си мислим. Бедата е на цялото общество, не само на ромската група. Как се обръща колелото? Късно ли за да съжаление, колелото по този начин, по който сме структурирали държавата, не може да бъде обърнато. Виждаме в световен мащаб как колелото на историята се обръща обратно към авторитарните режими. Въпросът е доколко тези авторитарни режими ще обслужват нацията си, народа си. Преди колко време слушахме само как всичко ще бъде неолиберално, държавата няма да я има, не е важно какъв си избрал там и стигнахме до положението Юнкер. Да. Което, нали разбирате колко срамно. Това е също, което беше Елцин в Русия. Елцинова разрушение, как се деструктурира? Същото става сега с Европейския съюз. Европейския съюз от нещо, което трябваше да се получи добре, от една хубава идея, макар и със търкане и така нататък, до къде стигна. Добре, бе, но... Оттам и Роб... Това стана и в България. И понеже ние сме много малки, при нас става още по-страшно. Защото не сме и толкова богати, колкото Европейския съюз. А Европейския съюз ще бъде богат, докато една наша прослойка си мисли, че докато тя се обогатява и се имплантира на Запад и купува замъци, ще бъде все така добре и добре. Тя ще бъде добре, но ще изчезне страната ни. 3 милиона навън. Ама работоспособно население. Ама население с чувство за държавност и чувство за отговорност в труда. А кой остана тук? Ето ги. 17 годишни, които по цял ден няма къде да ходят, по цял ден правят какво ли не, ние даже не ги знаем дали не са били дусани, употребили наркотици, и те могат да бият безнаказано навсякъде. Но това е външното сега, което ние виждаме. А колко не сме видяли прито и по селата? Да. Колко хора загубиха живота си? Имоци, колко бяха прибити? Стигнахме до Ценко Чоковщината. Това да се имплантира в... Директно във властта. Директно във властта. И то на едно ниво, на което този кмет там не беше кмет. С него се образяваше областния управител. Феодализъм, някаква много тежка форма. Но да, това е един от проблемите, защото така, хората... Така че ромите са ползвани. Наистина ли все още някой си мисли, че това ромче, което изкараха в Рус, е убило журналистката? Или поне е инициатора за убийството на журналистката? Трябва да ви признаят, че в Рус никой не вярва в това. Не знам, не знам. Тук имаше един проблем сега. Ние споменахме Юнкера, Европейския съюз, модела на управлението, но... Ако се замислим реално и хората, които ни гледат в момента, възрастни хора в малките населени места, вие отчасти го споменахте това, тях не ги интересува шизиаза на Юнкер, не ги интересува Туск, може дори да не знаят за него. Не ги интересува неолибералния модел на Европа. И по-добре, че не ги знаят. Тя ги интересува това някой да не им открадне кокошките от двора. Да могат да спят спокойно. Като си вземат пенсията, да не я крият под дюшеците и да спят с братва под леглото. За да се оправят нещата, долу да се оправят горе. Да ни им влязат в мазето, да ни им откраднат по къщнината. Никога едно общество не се оправило долу. Това ги интересува хората. Не, никога едно общество не се оправило долу. Дори Великата френска революция се е водила и е била инициирана от една определена класа, която обаче е била грамотна, която е била на ниво и имала финансовата възможност да предизвика Великата френска революция и да свали абсолютизма. Всички приказки, че отдолу бедния, гладния народ ще стане и ще свърши всъщност, нещо... Основата е средната класа на едно общество, което е двигател. Само, че ние го изгонихме това общество. Да, ни го убихме. Нищо по-лошо. Ние направихме така, че тя да не може да се възстановява. Всеки, който иска да има някакво достойно, горе-долу достоен живот, трябва да напусне България. Си гледат децата. Хората с болни деца се изнасят. За какво говорим там? Защото не могат да бъдат лекувани тези деца. Не, защото няма желание да бъдат лекувани. Това е така.
По-скоро е въпрос на желание. Когато имаш желание, ще намериш възможности. Няма да се купуват БМВ-та в властта и ще си лекуват децата, ще правят... Това е работа на държавата. Обществото само не може. Значи ти не можеш да деструктурираш обществото на отделни единици, на отделни атоми и да чакаш, че то някак ще върви напред. Можем ли да намерим в крайна сметка отговор на този въпрос? Да потърсим модел на успешна ромска интеграция? Да. Какъв е той? Какъв е този модел? Колкото и да така ще скочат сега всички, но, които не разбират от национална сигурност, но армията е един от основните стълбове на обществото. Нямаш ли армия, нямаш икономика. Нямаш ли армия, нямаш възпитание. Нямаш ли армия, нямаш контрол. Нямаш ли армия, нямаш насаждане на ония ценности за принадлежност към обществото. Най-добрите приятелства бяха в казармата. И така си остават до края на живота. Нямаш ли армия, нямаш възпитание на духа. Нямаш ли армия, няма как тия хора да ги заставиш да отидат на училище. Едно време, не го помните този време, строителни войски всяка неделя имаше неделно училище, в което отиваха така офицерите, хични им беше приятно. Но господин Иванов, тези хора безчинстват, проявяват чувство за безнаказаност много преди да достигнат възрастта за влизане в казармата. Еми, то все пак някъде се почва. Вижте ли, че, например, е нещо много голямо. Добрата дума наистина обнадеждава, но личният пример възпитава. Само личният пример. Ако виждаш, че кметът е алкохолик, ако виждаш, че най-добрия му приятел е търговец на наркотици, или пък, че го финансира някой, който е откраднал от обществена поръчка, бъдете абсолютно сигурен, че ти ще деструктурираш и ромите надолу, и младеща даже. Щом кмета го прави, що пък аз да не го правя? Не само това. Не само това. Ефекта на доминото. Значи той когато го прави, ама той щото е там. А пък аз щото съм там, никой не ме гледа и може да правя каквото си искам. И когато видиш, че и полицая взима подкупи, ставаш още по-нагъл. Още по-страшен и викаш, аз ще го купя. Така не става. Деструктурирането на обществото. Вижте, няма как да имаш полиция, ако нямаш армия. Не можеш да вземеш един от улицата и го направиш. Ами ти трябва първо да го провериш дали става. Разбира се, аз не говоря за една армия, когато се говореше ела в армията, иди в армията, моето момче, че ще излееш от село и ще дадат блок. Да. Апартамент. И ще живееш, нали, вече по друг начин. Аз говоря за тая армия, която трябва да възпитава. Най-елита на българската нация е бил в армията. Нейният офицерски корпус. Знаели са латински, френски, както баща ми. Говорили са свободно френски. Баща ми знаеше 7 езика. Царски подофицер. 7. Сега голям процент от населението не знае. Те не знаят български. Как ще ги накараш обаче да учат български, след като те не са стъпвали на училище? Но въпреки това са взимали помощи. Да. Трябва да е обвързано. Дайте да си спомним как доброволно не можа да накара Садам Хюсеин неговите там араби да отидат на училище. Какво правиха? Армията отидеше сутринта с автобусчето, прибираше ги на училище. Те си ги гониха там по разни сокаци да пасат овце и камили, но въпреки това армията отидеше сутринта и ако детето ти не влезе в училище, се отмятаха по едни списъци, следваше такива тежки репресии, че не ти идваше на акъла в този път да го направиш. Само, че това дете после ставаше лекар. Само, че това дете после ставаше инженер. Виждаше друг свят. Разбирам перфектно и моето... Защо израелското общество е толкова обединено? Защото всички служат в армията, дори и жените. Ние докъде я докарахме. Ама това го е имало и в България. 34-та година се въвежда армейско... В армията се въвежда и женска повинност. С какво са занимавали младите девойки? Напредваме във времето. Да, но с какво са занимавали младите девойки? Да не си мислят сега, че ще ги накарам да тичат с минохлагачките. Ходили са по... Въпреки, че в Израел го правят. Да, ходят по... Ходили са по къщите и са извършвали, и са извършвали дейността социален патронаж. Всеки ден по два пъти са посещавали по списък възрастните хора. Вдовици, болни, инвалиди. И начало е била царицата.
А ние всякъде сме. Кога ще видите, освен ако не е пиар акция, някой депутат да отиде да обгрижва болни хора. За последен, възможно най-кратък коментар искам да ви помоля, тъй като наистина напреднахме във времето. Предстои много важна сделка да предприеме родното правителство. Разбира се, очакваме разрешение за започване на преговори с американска страна по закупуване на вече очевидно ясно доста скъпите американски изтребители F-16. Кратък коментар ще ви помоля. Разбрах, че имате позиция относно предстоящата тази сделка. Каква е тя? Ами, моята позиция е малко различна. За разлика от всички, които лобират за определени тип изтребители или някаква марка изтребители или някакъв бойна платформа, която ние трябва да закупим, аз съм на мнение, че ние не трябва да закупуваме никаква бойна платформа, която е пилотируема. Това е гост от миналото. Каквото и да правим, с едно... Вижте, ние ще купим 8 изтребителя. Добре, те ще бъдат дори най-модерни F-32 Raptor. Примерно, срещу да. Нас седат 600 в Турция. Да. 300 в Гърция. Тоест няма никакъв смисъл от това. Ние ще извършваме като... Air Policing и нищо друго с тях. Това е ясно. Да. Това мога правим с всичко. В времената на дронове най-успешните операции, които извършва американската армия на чужда територия с дронове, пък и на своята. А ние ще качваме горе 8 самолета. България придобива в Втората световна война най-модерните самолети в света. Messerschmitt, Messerschmitt 9, последна модификация. Срещу злато. 32 броя. Спасиха ли те София от разорение? Ето, вчера беше 10 януари. Точно за това го казвам. 64 изтребителя да купим, полза никаква. Ако ние не си произведеме дронове, ама ние да си ги произведем, за да си дигнем капацитета и на производството, и на интелектуалния потенциал, защото то ще даде отражение и там. Ако не си направим 2000 дрона, с които да блокираме българското небе, в рамките обаче на една интегрирана система и да ги качим горе, ако няма отдолу ПВО, което да ги пази. Това е моята... Аз пак съм защитник на точно на системата за противоракетна система и ПВО система. Тя трябва да бъде интегрирана. Но всичко това трябва да бъде интегрирано. Благодаря ви за коментара. Напреднахме малко във времето. И ние ако ни хванеме 500 км около нас при тая раздробеност, извинявайте много, който и да е самолет, навлязал от най-далечната точка, ще стигне точно за 9 минути до АЕЦ Козлодуй. Кой ще го спре, след като стандарта е 15 минути за излитане на един изтребител? Така, благодаря ви, благодаря Симеон Иванов, секретар на Института за изучаване на тероризма и сигурността, драги зрители.